Bobby was in the. Anyway, you don't need that. Добре развито земеделие, отчасти животновътство, отскоро на територията на община Драгоман. Съжаление, търговията между двете държави не може на този етап да минава през този. Е в размер на 74 милиона. Имаме готови проекти, които чакат финансиране. Над 20 проекта са. Това, което видях в презентацията на нашия един за туризма. Защо не и в третата компонента, която подписаваме младежко ние? Това е чудесно, но според мен това е единственото, с което можем да се похвалим. И то е касаел така наречените меки дейности и основно в областта на културата и художествена целодейност.